Па много риба меч имаше едно. На то на пешката долу на Благоев, на полигона. Я работи с банком. И си говорим за... Измисля си пароли. А! Няма снимах така до майстора. Да се има. Къде е майстор? Пешката си измисля пароли. Аз видям, какво ще го измисляш? Ловиш една кутия цигари за ушите, показваш една баркола и това е. Ама ще помниш коя е. На бакцата трябва да се носи постоянно. Еми, ще носи, ако трябва. А, какво да я носиш? Нали непрекъснато ги зареждат тези цигари? И една се прави на малко ли те. Това е да ви кажа личния лекар на компютър. Гледам да това ме други да няма да има по-нататък. Ма няма, пак е на четвърта на. Не ще да се приеми с теб. Всичко се записва, Жоро, да знаеш. Имаме доказателство. Знам ли. Я служил чула. Какво беше по-вършно беше? Да, може и да мигаш. Бъдеш какво прилича да даде? Прилича ми. Прилича ти. Mm-hmm. Ти знаеш, с тази прическа, сега се сетих на кой ми приличаш. Жоро, гледай го хубаво, ти ли прилича на Сънчо? И бас едно с пилот на хеликоптер. Не знам колко очи имаш. Американската армия не е толкова очилата. Моето малкото си слага очилата на обратно и са кефи. Симонка. Мармонка. Ама Жорка, ти не си виждал такива очила. Те много... Те ти не си лоши, да? Те имат някакви специални ефекти. Да. Какви специални ефекти? А, губи са от блясък. Виж на някоя... Може да гледаш... Часовникът с дисплеите. Я го върти така шо, да виж какво е. Черно ли се вижда? Днеска на обяд съм гледал попладне към слънцето, гледам и не ми пречи на очите. Видиш? Да, да. Право директно в слънцето гледам и виждам слънцето. Тя за така. На колите губи това... Абе, полароидни очила. Колата. Виждаш през стъклото. Отдалеч си виждаш вътре какво правят. Иначе като ги махнеш не виждаш, защото има, нали, огледаване. Да. Абе, я, да не се дължи. Иначе ефект не се пробва. Ага, е така като извъртиш, то става тъмен екран. Mm-hmm. Не това. Аз го ставя някак път очилата пред фотоапарата. И на колите, стъклата, не знаеш как спят. Като стоиш и виждаш чак на задната седалка, кой е седна. Че сега не може да разбере през кое. Не, то сега няма на какво ти покажа, то през деня трябва. А, водата, нали има от блясък? Да. Значи като погледнеш в кайлъка и направо рибките се виждат отдолу, то от блясък се губи. Абе, това са полароидите, те са световни очила. И има филтри за фотоапарата, са по 200 лева стъкълцето. Но тези очила ги имат този ефект, да? Не знам, аз знам, че само полароида имат и... Има една дъщерна фирма на Polaroid, те са... Това е... Как на Polaroid? Не знам. Някаква шкалотия. Polaroidка. Може. Къде е тук? Къде да ти ги сложа? Тогава, що му е и това си, и си ти мога да си върхава. И това, му е носи. Он е до един час му е разписано, и един е Стереосап, не знаю.